Покажи си гърдите и ела да ги разплатиш с най-добрите. Покажи си гърдите и ела да ги разплатиш с най-добрите. Готови. Сега къв Джон ще направя малко. Няма ще представя. Верно, мяре, той без това какво правим днес, бати. Оглежда се за чингетите. Абе, толкова това е хубаво нека. Чингетите, он стои чингетата. Те, две чингетата и се напушвам обикновено. И после си тръгвам. И аз така. Чай не мога да се пресегна да си взема сока, но заедно си дал кората. Вземи си сок, аз така правя сега едно такова. Те не трябва на парти да дойде. Абе, брато, ти си на пушачите. Ще да забравили си, не знаеш, те много пушат. Тия са бати пушачите. Тия не мога ги такова. Имаш и хартики. Нямам хартики. Чакай. Бати. Чай, този джойнт почти е готов. Звъннем, да? И аз звънни му. Аз нямам телефон. Чакай, аз имам. Чакай. Аз не съм си. Какво ще правим тази вечер, бе? Баста потията, брат, че не знам. Не съм говорил днес с никой. Чай, сега ще му се обаня. Готов ли то, Джон? Почти. О, много ясно. Чай, че право. Нека ми звъни. Кой звъни? Окей, сега. Чакай. Че звъни телефона. Звъни. Джон, че правим. Днес сега свърших работа. Я? Да видим. Кой звъни? Ало. Какво е? Пронто. Ало, къде сте, бе? Какво? Имаш ли кибрид? Има парти в Холивуд. Къде са, бе? Гей, къв джойнт направи. Какво сте, бе? Имаш ли кибрид, бе? Какъв кибрид да не пуши? Абе, брато, то мръмка, няма ли тази музика, бе? Какво парти? Чакай, бе, стига, няма ли музиката? Ама се Това е доста парти за такова, Къде, казвам, какво са? Идват. Къде са? Маре по-живо, ама чай, бе, там ще ме шо, бе. Знаеш какво, я се разбери с това, брато, сега не ми се говори. А ви какво пушите? Не знам, ще видим. Къде е това, някакво парти, бе? Къде е? Леле. Мини тук седим, бе, чакаме. Нямаш да си звъна за малко туршиме, да. Окей. Какво? Нали? Да, бе, гледай сам. Значи... Не е краден бита, бате, просто не е мой. С момчето се разбрахме да си плащаме в брой. Аз и той го правиме сега. Обаче не трябва да се стига тази новина до другите ССС, нали? Да, FBI не мога да ги диша. Топеле обича много злато и шибани коли. Обича да ги чукам, шибаните жени. С моите хора тука не сме сами, разбираш ми, нали? 4-4 в багажника седи, да, държи в някой паркинг лот или някоя малка задънена улица. Може да ни намериш с някой бънта с гъба или някой с зачета да мери. Да, правиме пари, правиме, да, в LA много сме добри. Сещаш се, нали? Кой съм аз, кой си?